аплодисменти, скъпи гости, за щастливите кумове! Като кумове, скъпи кумове, на вас се пада честта да постелите белия път, по който ще вървят нашето младо семейство, така че ето ви това бяло платно. Постелете го, за да се даде началото на пътя, по който ще вървят нашето младо семейство. Силни аплодисменти, скъпи гости, за тях не ги чувам! Пътят на младото семейство е послан с бяло. Редно е сега комата да го поръси с цветя, защото такъв ще бъде пътят на младото семейство. Поръси с цветя, нека пътят им да бъде освен чист, да бъде и осеян с цветя. Сега на команда ще дължим честа да поръси пътят освен с цветя, нека да бъде осеян и с пари, така че хвърли и пари, нека да бъде осеян и с пари пътят на семейството. Смело, смело хвърли! И така, скъпи гости, не остава нищо друго, след като вече пътят е начертан. Да поканим главните герои в днешната сватбена приказка, които ще допълнят сватбения пъзел, а именно това са щастливите Стоян и Поли, но като вече семейство Нейкови! Аплодисменти, аплодисменти, още искам да чуя силни за семейство Нейкови. Скъпо младо семейство, носи се поверие, че който мине по тази трицветна мъгла и си пожелае нещо, то непременно ще се сбъдне. Така че 10 секунди да си помислите желание индивидуално и двамата, като се надяваме то да бъде общо за вашето младо семейство. Готови сме? Бяла е дъгата, бяла, като бялата рамка на булката. Чиста и бяла е днес душата й. Бяло е радостта. Синята лента е символ на мира. В синьо е небето. И нека децата ви волно да растат от мирното небе на България. Червената лента е символ на кръвта. От днес кръвта на двата рода се слива, за да се даде началото на едно ново поколение. Скъпи гости, искам да чуете силни аплодисменти за хората, които бяха тук светлата дъга и да ги поканят да заемат църквите места. И сега, скъпи гости, е време вече, след като нашето младо семейство Нейкови е минало по белия път, минете още една крачка напред и да помолим кумовете да съберат платното. Вие може да се обърнете, скъпи младоженци, защото това ще бъде вашия първи семейен подарък.